утро в канала на един българин в Англия. Часът е 8 без 5. Аз се включвам от работното си място, започвайки един нов, много специален за мен влог. Сигурно сега се чудите какъв ще е той, но най-вероятно пък може и да сте видели от заглавието на видеото, тъй като още не знам как ще кръстим този влог. Много се вълнувах, не знаех как да го започна изобщо, мислех го, но просто ще проследя хронологично събитията, които се случват и които са на път направо да ми изпилят нервичките, направо се чудя дали ще стане или не. Днес сме сряда. Днес сме сряда 26 юни. И значи не мога. Включвам се от 9, 9 и 10 пак да си довърша мисълта. Направо ми пълна каша в главата, чак ма хвана и чувство на тревожност. Ма стегнаха гърдите, гърба, се чудя какво да правя. Сега малко по-директно да си кажа за какво става въпрос. Аз се притеснявам все едно, не знам. Купех на Ели пръстен в четвъртък. Поръчане, платене, всичко. Направо не ме питайте как съм от тогава. Кики няма пръстен цивилно и кога, взе го! Много ми е смешно сега, много се радвам, нямам никакво търпение. Значи направих поръчката така, че платих го онлайн. Добавил съм от 2 годишна гаранция за колко там, 85 паунда в рамките на 2 години, безброй корекции, колкото трябва мога да му се правят, ако пада камък, лао. Има там някакви условия, както и дето и не е най-важното. Значи, но ма яд, когато пусках поръчката, трябваше във вторник да е в магазина. Така го направих, че да бъде доставен до най-близкия магазин, който е тук до обекта. Има един такъв магазин, уж на 4-5 мили, те май са малко повече, ама сега 10-15 минути с колата е. Тук началството на обекта са долу-горе пекани, не ми правят проблеми. И винаги мога да отида да го взема. Проблема е, че днес сме сряда, пръстена трябваше вчера да е в магазина, а него го няма. Имам номер за проследяване, влизам да го гледам, той още не е пуснат да тръгне с това. Още не е тръгнал към магазина за доставката. А пък имам планове, този уикенд да предложа на Ели и не знам как ще станат нещата, вече почвам да се притеснявам, че ако не стане сега, най-вероятно ще го оставя за след раждането, защото гледам да го съчетая с да е малко по-специален момент, да е организирано, да има елемент на изненада, да не е само купих ти пръстен. Добре, това е началото на това видео. Изплюх камъчето, ще държа в течение за какво става въпрос. Часа е 10, часа е 9:30, а магазина отваря в часа е 9:10, но се извинявам, а пък магазина отваря в 9:30. Значи, днеска ще ги натискам, пак ще пиша, пак ще проверявам за какво става въпрос. Просто стискайте палци. Толкова да стискате, то като го гледате това видео, то вече всичко ще е ясно. Браво, ще се побъркам. Не ме питайте как съм. Много хубав пръстен съм избрал. Дано и Ели да го хареса. Ще въдържа в течение как се случват нещата.
Определено, тъй съм го измислил, че да има и кадри от как го давам, от предложението ми към нея. И между другото, има и нещо много важно. Пръстен, добре. Желание, добре. Предложение, добре. Ма дали ще приеме? Аз познавам една много сладка двойка. Приятели от каварна, те са доста по-големи от мене. Май не е много, доста, ама не е малко сякаш. Там или 10 на години. Където си живеят, заедно имат една страхотна дъщеричка и знам, че как да кажа, тя не му приема предложението за брак 3 пъти. И единия път мисля, че даже съм присъствал на отказването. Както и да е, може да съм в грешка, но фактора дали ще приеме е много голям също. Мисля, че няма да се закача с мене, но ще видим как ще се случат нещата. Мале, сващат ми се ръце. Също така, другото интересно е, че аз снимам с телефона си, защото това трябва да е наскришно. Само вие знаете за момента. И не мога да си позволя да снимам с камерата, защото имам там други кадри за друг влог, който скоро сте видели. Надявам се да ви хареса с тренировките от градината. Но не мога да снимам там или да види кадрите, нали, да очаквам, че това ще е изненада. Пък не ми се занимава да купувам други карти, да ги менкам, да ги сменям. Директно така от телефона. Извинявам се, ако кадрите са нещо некачествени или нещо такова. Да си подправя ръцете, че направо се изморих. Предполагам, че усетихте и аз колко съм нервен. Оставам за сега, ще държа в течение направо. Искаме и сега в 10 часа да ми звъннат да кажат: господин Иванов, пръстена и тук елате си го вземете. Направо ще прибягам до там. С 200. Айде, чао за сега, до след малко. Имаме новина, имаме добра новина. 11 без 10 е и на мен ми се обариха от магазина да ми кажат, да ме успокоят, защото аз направо ги дигнах във въздуха всичките. Почнах да пиша на Customer Care на страницата с двама оператори. Отвориха ми случай да издирвам пръстена в магазина. Звънях да питам къде е пръстена, кога ще бъде доставен, дали ще бъде доставен тази седмица. И женичката ми звънна да ми каже, че не, в смисъл, не ме разбирайте погрешно, бил съм цивилизован и съм бил учтив. Но бях много настойчив и задавах въпроси и питах къде, какво, защо, кога. Като жената ми се обади да ми каже, че е звънала където трябва и са й казали, че тя звънна да ми каже, че първо днес пръстена не е пристигнал при тях в магазина с доставката, но ще бъде доставен утре. Това означава, че днес сме сряда, утре четвъртък и може би, дано съм го разбрал правилно, май казаха за утре, че ще го взема, ще направя, ще ви го покажа как е в кутийката и продължаваме напред с кадрите. Аз просто нямам търпение това да се случи. Само да ви споделя, вчера, вторник, аз трябваше да изчакам потвърдително съобщение, че пръстена е доставен в магазина и да отида да го взема. Да, обаче в еуфорията си аз забравях и в 10 часа на почивката направо се изстрелях натам. По принцип в 10 часа и в 1 часа са ми почивките, 2 пъти по половин час и времето го прекарвам с или на телефона, с камера и т.н.
Само че отивайки натам, аз си написах, че ще имаме въведение по безопасност на труда. Казах, че ще имаме формален сайт induction. И ще извънна тя като, нали, самия индакшън като свърши. Тя каза, добре. Отидах там, разбрах, че го няма, разбрах и почнаха моите притеснения. С нощи направо съм спал и те на пресекулки. Така. Ще въдържа в течение какво става и как стават нещата при мене. Кадрите са малко любителски, аз съм с работния кат, тук боядисвам, шпатлон, постоянно зато и си мисля, нямам търпение. Направо се бях отказал, почнах да си мисля дали да не го откажа пръстена и в по-удобно време да го подаря. В смисъл не по-удобно, ами в друг момент, в който ще бъде организирано и да бъде с яка изненада, ами не да си го изкарам от джоба и да кажа, ти пръстен, нали? Сължеещи за мене, пъй. Гледах един го направи на касите на един хранителен магазин. Реши да падне пред жена си на коляно в магазина и жената направо потъна в срам и му отказа. Мисля, че можеше да се постарай малко повече този човек. Не е само да се вземе пръстен, трябва да се почувства, трябва да си не знам, в душичката на твоя партньор, да го знаеш какво е, що е, как да го изненадаш, кое ще му хареса и кое няма да му хареса. И не винаги всичко е свързано с много пари. Но хубавите изненади, да, такъв стана света в момента, малко по-материален е, нали, може да се впечатли някой на по-екзотични места, където това е свързано с повече финанси, но това не е водещото, това не е главното, защото има страхотни места, само трябва да имате набито око и малко по-така добре въображение развито, да си представите как това може да се случи. Сега говорих тук, споделих с един колега и той каза, че на своята жена е предложил на Коледа в семейството там на майка и баща и там са празнували Коледата, като те са заедно от 20 години и може би на четвъртата или петата е решил да и предложи, вече са имали детенци, мисля, че начинът, по който го е направил, е в един голям кашон, е натъпкал малки като матрешка, около 15-16 бокса, докато стигне до малкия, и когато е достигнала до малкия, той го е взел от ръцете и казал, мисля, че то ще мога и аз да ти го отворя, и го е отворил и готен. Става. Въпросът е да сте креативни. Така, пред мен се вижда шпателовка, която съм направил да измажа. Тук зад мен има още, тук на втория етаж. Сега, тук за други работи ще си говорим, друг път ще възимам на работа да ви показвам какво прави и как го правя. Благодаря за вниманието, ще се включа от след малко. Добро утро от четвъртък, най-важния ден. 8 без 5. Аз съм на работа. Ели е будна. Аз получих обаждане вчера, че пръстена ще бъде доставен днес. С нетърпение очаквам тяхното обаждане, то ако нямаше им звънна. В 9:30 отварят, предполагам, че доставките трябва, не знам, ще видим. Важното е, че днес пръстена трябва да е взет и добре скрит. Аз не знам, аз вече като и в мене още повече, вече ще имам постоянна усмивка, тя даже и елито на моменти малко вика, що такъв си един усмихнат. Аз казвам, просто съм в настроение, радвам се. Много се вълнувам, нямам търпение.
Интересното за пръстена сега ще ви споделя, тъй като ние сме доста бременни в 8-я месец и предното пръстенче го свалих от ръката и с 300 зора, то тя си го махна. Аз го прибрах, намеря го там от един гардероб, меря го. Гледам, че диаметъра е 16 мм. Да, обаче тя ръчичката е доста втасала в момента. И за мен е важно в момента как ще стоят нещата. Сега не е да го взема, взех ти пръстен, но той ще може да го носиш след като ти отслабне ръката и то дали ще отслабне толкова, че да може да стане. Аз реших да направя така. Взех го с актуалния размер в момента, който е. Или най-близкия до този размер, защото по мои замерки пръстчето е достигнало 20 мм диаметър, но пръстена се предлага до размер 19,2, 19,3, което е много близко и дори с малко зор ще можем да го вкараме. Обаче с времето този пръстен предполагам, че ще започне да хлопа, да става голям, което е очаквано от мен. Беше ми казано в магазина, че тъй като има камъчета по периферията, той няма да може да се смаля. Аз не мисля, че е тъй. Просто те са лицензиран магазин и всичко им идва фабрично. И няма такива приправянки. Мисля, че един ден може и тук да има, не съм търсил, не ми е спешно в момента, но ще отида на Златар, ще отидем на Златар и ще му добавим злато от вътрешната страна, за да се смали диаметъра и пак ще стане. Така че не се отчаивайте, ако и вие сте в моята ситуация. По-добре го вземете голям и ще го оплътним после по някакъв начин, отколкото да е малък и да остане малък и да се чуете какво да го правите, защото винаги мога да му сложиш, ама после трябва да се реже, да са майгери, не знам, не съм говорил с Златар, не знам как им е по-удобно. Така, ще видим по-късно, ще направя пак включване. Вълнувам се. Днес е четвъртък, а в събота ние ще имаме едно мероприятие, много специално, на което ще ви взема с нас и ще ви покажа как ще се случи предложението от моя страна. Стискайте палци да каже да не е да каже не, или да каже с този пръстен не, искам друг по-хубав. Ще видим какво ще стане. Добре, оставам за сега, малко ще се опитам да поработя. Днеска направо пак е тъй кризи-мризи, от 3 дена не съм си пил хапчетата и се чувствам много добре. В сравнение с това, че понякога си пия хапчетата и въобще не съм добре. Ако ме разбирате какво имам предвид, говоря за седната хрема и за алергията си. Вчера и оня ден бяха отвратителни жеги. За вас може да е нищо. Тук бяха едни 27 градуса с 50% влажност, може и повече. Усещането беше отвратително с парников ефект. Направо беше буснато такова, подсилено. Едва се спи вечер, нямаме сложен климатик, не съм си взел, но за до година ще се подсигурим, ще се сложим, защото то не се издържа. Направо голи, прозорците отворени, страшна работа, ама знаете как е, насякъде едно и също. Днеска вече е хладничко, толкова, една седмица лято и после back to normal. Пак дъжди, мъгли, облаци. Нямам нищо против, нямам море покрай мене, нямам пари за почивки, предпочитам да е гадно времето, да не ме дразни. Благодаря за вниманието. Айде след малко.
Здравейте от 11:26 същия ден. Пръстена няма да бъде доставен днеска. Направо вече не знам какво става. Супер напрегнат се чувствам. Един ден ще дойде, един ден няма да дойде. Не искам да отивам толкова далече, ама вече ви казах. Утре, ако не ми го доставят, във времето, в което мога да го взема, просто ще си искам парите обратно и ще приключа всичко с цялата ситуация, което силно се надявам да не се случи. Увериха ме, че пръстена щял да бъде там утре. Щял да бъде доставен с куриер. Да, имам тракинг номер. Виждам, че пръстена е даден към куриер. Обаче, защо не идва при мен, аз направо ще се побъркам. Изтърва ли се това просто? Да, но сега нека да мислим позитивно. Нека да мислим позитивно, защото в събота искам да го дам, а не някой друг ден. И не да съм спокоен, ами направо ме побъркват от всякъде. Другото, което исках да споделя от цялата тази ситуация, какво можем да извлечем за извинявам се, за поука от цялото това нещо. Това определено е, ако сте такива като мене, то всеки един мъж, който го прави това нещо, ще кажа една голяма част, сме неопитни и го правим за първи път. Да, правим ли го за първи път, се предполага, че нямаме опит с такива работи. Особено такива като мене, където няма с кого да си го откоментират. Трябва да е изненада, трябва да е наскришно. Не са го откоментирали с никой приятел. Това ме сложи в една позиция, където аз си мислех, че имам достатъчно време, правейки това. Правейки това в колко? Всичко започна от миналия четвъртък. Очаквайки, че всичко ще бъде естимейтнато, защото аз влизам в сайта и чета на 25 вторник ти трябва да си го имаш пръстена, нали? Да, ама не. Вече сме четвъртък и аз още го нямам. Направо се бърквам. Исках да кажа, правите ли това като мен? Една седмица не е достатъчна, може и две да не са достатъчни. Направете го, дайте си преднина, дайте си поне един месец. Надявам се да не ви напрягам с моето напрежение, надявам се да съм полезен, за което и ще стискам и палци и още една вечер ще го мисля супер много това нещо. Така, добре, оставам за сега и ще държа в течение какво става с пръстена. Ели със сигурност ще има пръстен и той трябваше да е в мене вече от вторник. Но ще видим как ще се случат нещата. Дай Боже, утре всичко да е точно и пръстена да е в мен. Чао за сега. Добро утро от петък сутринта, 8:05. Днес е деня, в който трябва да стане ясно ще имам ли пръстен, няма ли да имам пръстен. Вече седмица и един ден откакто съм го платил. И пръстена трябваше да е тук във вторник. Вчера ме увериха, че с куриер ще бъде доставен. Не съм спал добре, направо съм се поболял вече. Нямам търпение да ми звъннат днеска в 9:30, в 10 да кажат: господин Иванов, елате да си вземете пръстена. Лудница. Ще държа в течение.
Знам, че се включвам и говоря само едно и също, но това е през което минавам всеки ден и просто направо се побърквам. Опитвам се да съм спокоен, опитвам се да съм оптимист. В интерес на истината очаквах, че са доста по-сериозни, тъй като поръчката е платена направо цялата. Има добавена застраховка, това са едни хубави пари, където фирмата не трябва да ги губи, защото определено ще ги загуби, ако не ми дадат пръстена. Ще си ги взема обратно. И така, но много са несериозни, аз направо не мога да повярвам. Това е голяма верига, златарски ателиета, тук не са някой местен, малък гаражен там, където да са крие или нещо такова. Всъщност те не са крият, те си вдигат телефона, опитват се да помогнат, опитват се да видят какво, защо. Има някакво развитие, което да ме кара да си мисля, че нещата ще се случат. Въпросът е дали ще се случат на време. На номера ми за проследяване на пратката ми забелязах, че вече всичко е опаковано и е предадено на куриер, и вече е за деливари. Мато и деливари вече не знам. Днеска ще стане всичко, оптимист съм. Извинявайте, че ва натоварвам с моите глупости. Но това е един много специален момент и за мен най-вече. Вярвам, че тайничко сте вярвали, че аз ще взема пръстен на Ели. Аз доста се позабавих. Но спрямо това, което съм се забавил, от това, което вие знаете, спрямо това, където съм се забавил към Ели, в едни 14 години, направо милата е героиня. Много хубав пръстен съм избрал, нямам търпение да го взема и да ви го покажа. И да го видите в това видео, защото не знам дали ще го отворя и веднага дали ще го покажа. Или ще оставя за момента, в който мине изненадата за нея и решим заедно да ви го покажем. Останете до края с това видео. Вярвам, че много интересни неща, работи ще се случат в този влог. Малко тръгна такъв скучен, малко от навънка, но това е по такъв начин стават нещата. Трябва да е наскришно. Аз записвам тук с телефона си, за да може да е документирано. А пък в същото време или да няма достъп до тези кадри. И така, такива работи при мене. Оставам вас за сега, ще държа в течение. Айде след малко. Доживях! Сега вече е 9:30, 9:34. Им пратиха имейл, че пръстен е доставен и е готов за взимане. Отивам да го взимаме и сега след малко. Добре. Това ще има видео. Видеото ще продължи. О, майко, направо ще аз се побъркам, честно. Чак в корема си имам едно такова гадно чувство, все едно съм припил цяла вечер и един такъв празен махмурлийско ми е в корема. Пък не съм пил. С нощи 3 бирички само и всичко е било културно. Мале, направо не знам. Отивам да го взема, обаче първият човек, който ще го види наживо, ще бъде Ели и вече после ще ви го покажем и на вас към края на видеото. Така че останете с нас. И пак не се знае дали ще го покажем, защото Ели може да предпочете да бъде лично и само за нас, ама след че няма да има нищо против. Ай, чао за сега. Само ще ви покажа доказателство, че зет, че кутийката е в мене. Така, мисията е успешна. Аз се включвам да кажа, че всичко е тук. Взето. Сега
бързам да отида пак на работа, че да няма къде ходиш, синя майчин. Ще учиш ли, ще бачкаш ли? О, направо ни бола вече. Добре. Мисията е успешна. Продължаваме напред. Останете до края с това видео, защото мисля, че се заслужава и ще има още по-интересни кадри в него. Ако междувременно моето съдържание ви харесва, може да ме подкрепите с лайк бутона или като се абонирате за канала. И така, оставам вас за сега. Много благодаря за вниманието, много благодаря за всички мили коментари под видеята. Много са готини, чета ги всички, малко бавно отговарям, ще ме извинявате за което. Но старая се. И така, аз съм много весел, много съм доволен, дано да не ми се вкисне сега настроението от някакви такива фактори на работа, но мисля, че всичко ще е наред. И така, оставам вас за сега. Продължаваме с кадрите по-нататък. Айде, до след малко. Добро утро от събота сутрин от канала на един болен българин в Англия. Ларингса ми се е надул, все едно ще го глътна. Часа е 6 без 15 или горе се оправя. Отиваме да се гримира, отиваме на грим сега. Сутринта в 6:30 има час. И после тръгваме за Лондон за фотосесия с коремчето, с малкия, да се снимаме. Ще бъде много хубав, много интересен ден. И смятам да взема камерата, да ви покажа за какво става въпроса. Сега ще ви оставя да си направя едно бързо кафенци, да си напръскам гърлото с Тантон Верди и да изпия един фервек, защото положението не е на добре. Айде до след малко. Здравейте в канала на един българин в Англия. Успяхме, ние пристигнахме. В момента се намираме на фотосесия за бременни. Тук сме и смятам да ви покажа малко кадри от нашата фотосесия. Приятно гледане! Хубаво още, не дай да дигаш, само, чакай, аз извинявай, И аз сега така над мен му погледни, то така сега. Боже, тате, къде я докара? Над мен, да. Така можеш ли да прикая, както ми се пишка постоянно, да. Ами той те натиска, господина. Той що ми голям върви? Що ми голям върви? Ма каква си ми хубава, бе, Боже. Дай малко зъб. Така. Аз съм толкова щастлива за вас, семейство. По принцип съм щастлива за всеко бебе. Обаче, когато едно бебе е толкова много искано и чакано, и като съм 10 пъти по-щастлива, защото се изпълва едно желание на двама човека, става реалност и ще плаче, и ще реве, и ще прави бели, ще скуби косата. Въобще не се притеснява. Знаеш какво може да се служи? Да ти набара ножицата и да постриже да си пише. Много е възможно. Защото той ще е един малък кълпазанин. Готов ли сте? И ще взоди лъв, мале. Имаш ли скава? Ти откъде да е хубаво стана? Какво? Откъде какво? Не, че не говори. Толкова си хубаво. Добре. Ма той винаги е хубаво. Сега така за квартиранската моето момче. Значи не се замълчи с теб. Дай сега така лекшко на тази, мамо. Така. Ако искаш сложи, дишай. Ти така хроиш и играе. Сега, да знаете, когато ръцете са отворени, и това ще направим заедно с ръце. Когато ръцете са отворени, е повече любов. Свири го едно пъхаче, за да може и това. Я това да пускаш. Дишай. Напрелката е надградска богиня. Да. Нали? А тате, искаш ли да ти кажа нещо, тате? Малкият ще прилича на майка си. Дали? О, да.
Много съжалявам, обаче момчета приличат на майките. Ама по характер. Що по характер? Ще тя каква е красива. Красива е, Много съжалявам. Сега, вие отпушихте нещата, другото ще е женско. О, дай, може би иска. Да, служете се въвичките заедно. Тате, чакай повече ми към мен. Не, бе, не. Той е супер. Дай тата залепи. Да, така, към мен е така. Дай се. Той е толкова excited, че вижи на кума колата. Няма нищо. Сега, както е така, значи, гледайте към мен, Ели, искам да я цункаш и тук. Чакай малко, че той се изпочи. Той е топло. Да, знам, чакай малко. Има да на фотошопираш, Дария. Бе, глупости, няма спокойно. Не може да се доплатим за още снимки, ако... Да, може спокойно, диши и издиши. Цункай сега малко. Като цункаш, затвори очи. Романтика искам да виждам. Нали? Така. Сега тата ти изкарай зъба към мене, мама ще цунка бързата. Така. Задръжте. И така малко кифлинската. Така е. Той направо е на седмото небе. Нямате обувки за малкия господин, нали? Не. Така, имам сини и такива. Момчешки са. Които може да ползват. Не, червени чеши. Така, хвали с корема. Значи, Ели много сори, обаче, най-важното нещо на фото е... Да, съжалявам. Да, не съм. Аз съм мой грим. Да, така. Пътни си крака. Това са крака на господина. Така. Ако искаш, може пак там да сложи ръчи. Ти си натурална кифла и козьора. Уж ще трябва, ама нищо. Не, много добре се правиш. Да. Добре, тя към мене пак. Добре, сега дай... I know you've heard it all before, but you are the love of my life. I knew when you came through the door that you are the love of my life. Nothing's hard, everything is easy with you around. No bombards, everything is easy when you come around. Hold on now. I remember meeting you in a dream, thinking that's the love of my life. Most handsome man I'd ever seen, I said you must be the love of my life. Hold on now. Nothing's hard, everything is easy with you around. No bombards, everything is easy when you come around. Hold on now. Don't let go. Така се заставим, сега ще предлагаш брак. Я погледни към мама. Я погледни към мама. Предложиш. Ами мога да го направим официално, ако искаш, Пати. Стана 14 години сме заедно, душичката ми. Моля се, приемито и пръстенчи да го направим официално. Искам да прекарам живота с тебе, душичката ми. Ще се омъжиш ли за мен? Душичката ми тя.
така. Ели е заета, официално за влога. Еми снимаме, как да ви снимаме. Боже, всичко ти ме разревава, не? Да. Еми да. Трябва да го има документирано за влога. Ами не само за влога, и за малкия. Да, да види баща му как е предложил. Защото аз не съм виждал баща ми как е предложил. Те даже май нямат църковен, защото на времето било забранено комунистическо, са крили. И само граждански. Еми, то е пак. Чакай ти да ми покажа. Ето, фокус. Чакай да дадем фокус към пръстенчето. Ако искаш върви да се вижда по-хубаво. Вижда ли сте? Оле, колко е хубав. Хубав е, да. Моля, дай фокус. Покажи, Ели. Ето го пръстенчето на Ели. Видяхте ли, дето си ми казвате в коментарите, кики пръстен кога? Сега! Ето го, пръстена е тук. Всичко е официално. Много ви благодаря, че останахте с видеото до тука. След малко ще се включа с още кадри. Искам да покажа и нашия фотограф. Най-готината фотографка, най-готиното отношение. Сега ще разрева. Един човек, който направи всичко възможно и участваше, беше част от плана. Моля ти, устата ми наистина е побеляла. Мале. Ама много е красиво. Много. Браво. И аз му викам, не се притесняваме, човек. Добро утро, една седмица и един ден след грандиозното ми предложение към Ели. И за да направим този влог един хубав завършен, аз имах желанието вече така наолегнало в главата като емоции, като преживяване и всичко, да седнем и да попитам Ели за преживяното, как тя се чувства. И с днешна дата, като едно момиче, което е със своята половинка 14 години и най-после е получила своя пръстен годежен, искам да я попитам какви емоции преминават през главата й. Да, Пати, какви емоции преминават през главата ти, как се чувстваш, какво изпита тогава долу-горе. Просто сподели дори работи интересни, които аз в момента не се сещам да попитам за тях. Просто сега ти подавам топката на теб и ти да кажеш. Ами, първо искам да кажа, че е ясно, че няма как всяка една жена да не се зарадва на такова предложение, да не се почувства уважена, обичана. Но смятам, че това нещо не се доказва с един пръстен, а се доказва във времето, в ситуациите. А Керан определено го е доказал много отдавна, преди да ми предложи, преди да ми даде пръстена. Затова, може би за мен, цялото това предложение някакси не просто предложение, е още по-специално, защото знам, че не като, например, да сме били заедно във връзката си няколко месеца или година и все още да не сме си напаснали характерите, да не сме се познавали толкова добре. И всичко да е някакси просто до една тръпка и всъщност нищо още да не е доказано в тази връзка. Затова аз намирам чар в това и още по-голяма стойност, че предложението е дошло на по-късен етап от връзката ни, защото знам, че това е от сърце. Не мисля, че Керан е закъснял за някъде, в никакъв случай, дори и той да го е чувствал по този начин. Най-хубавото е, че на тази фотосесия всъщност сме аз, той и нашето момченце в коремчето ми. Просто, не знам, аз го чувствам, че няма как да е по-хубаво и няма как да е по-специално. В началото, когато ме предложи, реагирам супер странно и казвам, всъщност той даже тогава още не ме предложи, обаче нашата фотографка Дарито му каза нещо от сорта, погледни я в очите и аз направо такава се стъписах и викам, боже, сега да не вземе да ми предложи. А пък
Искам да те попитам точно тук. Супер неадекватно. Прави ми впечатление чисто психологически, че имаш като една защитна реакция, където хем го искаш, а отвътре се едно не ти стиска да ти предложа. Да, значи... И ви каза ти сега да не ви предложиш, що пък да не ти предложа, нали? Смисъл, Да. почувствах се странно, тя не иска ли, защо така сега? Той чак се е помислил, че може и да не приема, но... Да. Аз наистина така направих с ръка и викам да не ми предложи сега, нищо и такова би трябвало да го видите, даже нали, на видеото да сте го видели. Тази моя реакция всъщност я осъзнавам малко по-късно, защото аз като цяло първите сигурно 3 дни се чувствах като пияна, съвсем сериозно ви казвам. И той даже искаше да ме записва и да ме пита как се чувствам и така нататък, пък аз не знам буквално като пияна и си, но имам чувството, че сънувам и че не ми е предложил. Не мога да повярвам някак се, много е странно. Но моята реакция си я обяснявам с това, че да, аз винаги съм искала той да ми предложи. Обаче някак си аз не съм свикнала да бъда център на вниманието и не съм свикнала да се чувствам специална. Не мога да го обясня. Киран много пъти ме е карал да се чувствам специална, но за мен цялото това организиране да отиде да купи пръстена. Вие сте видели във видеото за какви притеснения става въпрос. Аз като гледах, наистина направо ми стана жал за него и му казах повече, каквато изненада да ме готвиш. Не искам в никакъв случай да си мислиш, че на този ден ти трябва да ме изненадаш. Винаги можеш да го направиш по-напред във времето. Важното е душичката ти да е спокойна. Само да ти кажа, аз за момент толкова много се притеснявах всичко да стане, да се случи. И изненадата по някакъв начин да не се провали, че дори допуснах, нали, всичко ще е точно и си казвам всичко точно, обаче само дано нещо да не стане, да не се разбълнувам и да си кажа на сън това, което задържам в себе си, нали, викам сега на къла, може ли сега докато спа и да си кажа всичко направо и тъй всичко да се развали. Да, защото ти си говорил на сън там за работата си преди време. Но да, така си обяснявам моята реакция, че просто не съм свикнала да бъда център на вниманието и някак си това той да отиде да ми купи пръстен, да измисли цялото това предложение, да е говорил с фотографката, да не спи нощи наред от притеснение, някак си не знам. Ами аз смятам и го заявявам, че от позицията на всички мъже го заявявам, че нашите жени, всички тези, които обичаме с целите си сърца и живеем за тях и за децата си, нашите жени те го заслужават. И мисля, че не е толкова трудно, колкото и да сме сковани, да се напънем и да докоснем своите половинки, защото всеки знае с кого живее, всеки знае този някой какво обича, къде му е слабото място, къде му е силното място, по какъв начин това нещо може да е интересно. Да, сега ако бях мега в пачка, нали, смисълто и нещо можеше да се случи на някое екзотично място, всичко да е много напомпано и напудрено. Уви, на този етап нямам, нали, не се случи по този начин. Понякога съм си казвал, като сме живели в Лондон, и за 40 минути тук тъй сме на Айфеловата кула, какво има, нали, един билет, една вечеря в ресторанта и, нали, обаче прекалено лесно изглежда цялото и нещо. малко е, как да кажа, на Айфеловата кула, то малко комерциално такова. Там вятър, чужденци, много хора ще вземат, ще изядат от емоцията, а пък аз някак си успях да намеря супер стерилна среда, където всичко да е толкова съхранено и споделихме, много се радвам, че споделихме този така личен и интимен момент с Дари. Да. Нашата фотографка, може би трябваше още на място да кажа още малко по-хубави, още малко по-така думи за нея, защото тя е един много мил, много добър човек и още тогава, когато бяхме първия път,
тя направи своята орисия. Айде, давайте сега да възснимам тук за Коледа, че другия път може 100% ще сте трима. Сега тук да се вземете момента двамата, нали, като двама любовници, нали, пък после вече ще дойдете при мене като мама и тати. Точно и така стана. И штрак, магията проработи. Не знам дали беше просто сладка дума, казана в правилния момент, или само съвпадение, или просто тази жена има много добра уста и всичко, което каже, се сбъдва. Но благодарим ти, Дари, в това видео ти от сърце за всичко, което направи за нас. Просто не искам да направя лоша услуга, но само ще ви споделя, нали, за една фотосесия. Ние сме направили проучване в голям град с чужденци, фотографии и така нататък. На нас можеше тази фотосесия да ни коства 2,5 пъти по-скъпо и на нас да ни бъдат предоставени само 6 снимки за цялата фотосесия, полагаеми към нас, всичко друго да се налага да се доплащаме за него. А Дари не взе 2,5 пъти по-ефтино. Тя така работи. Не е заради нас или нещо от сорта. Просто обича работата си. Обича работата си. Предостави ни от цялата фотосесия 400 и колко снимки и 50 снимки, от които 10 тя... 11 снимки тя ги си прави там, ги обработва. И другите вече, съответно, ако искаш, може да се доплатиш, но хубавото е, че имаш цялата фотосесия, смисъл. Емоцията, мисля, че сте доловили емоцията, с която тя работи, с страстта, с която го прави, с отношението, с приятелското си отношение към всеки един човек. Тази жена, само 2 пъти сме се виждали с нея и тя ми дава усещане, все едно се виждам там с някой луд приятел от моя град, където нали, си говорим по такъв начин. Много е открита, много е освободена, много е предразполагаща и има страхотно око да хваща всеки един момент. Това е дарба, която тя има. И благодаря ти, Дари, за дарбата, която имаш, за да направиш нашия празник толкова специален. Благодарим ти наистина. Аз точно това бях казала на Керанче. Всъщност фотосесиите при Дари не са просто правене на снимки, а наистина е цяло преживяване. Наистина, това е сеанс, това е емоционален сеанс, където ти просто се зареждаш. Да, така че препоръчваме, ако искате да преживеете наистина фотосесията по един незабравим начин, да отидете при нея. Тя работи в Лондон. Ще ви оставя, може би, тук нейната страничка или пък нейния уебсайт или долу в описанието. Наистина се заслужава. Страхотна жена, професионалист и най-вече човек. Просто много е готина, много е разбрана и аз съм щастлива, че споделихме този момент с нея. Че тя улови всичко и най-малките сълзички от радост. И така, и да, моментът е много по-специален, отколкото ако беше на Айфеловата кула. Казвам го абсолютно с ръка на сърцето, без да се опитвам да се правя на скромна или нещо от сорта. Точно преди около месец-два някъде, всъщност аз бях изключително впечатлена от едно друго предложение за брак. Ще си позволя да го спомена тук, което видях в TikTok и толкова силно това нещо ми се запечата, а всъщност не беше напудрено, не беше на Малдивите, не беше свързано с толкова много пари, предполагам. Предложението беше, не знам в кой град в България, изписват една жена с нейното бебенце от родилното, акушерката държи бебенцето, и таткото всъщност дава писмо на майката, което тя трябва да прочете, докато те им правят снимки от самото изписване. И писмото беше написано така, че все едно звучи от тяхната новородена дъщеричка. Мисля, че се казваше Вики или не знам, да не ви излъжа за това.
Но писмото беше нещо от сорта на здравей, мамо, татко трябваше да направи нещо много отдавна, но все не намираше подходящото време, за което много иска да ти се извини. И сега искаме да прочетеш това. И жената усети на къде отиват нещата и в един момент само спря да чете и казва: няма да чета нататък. Да. И тогава таткото падна на колене и даде пръстена. Леле, хора, честно ви казвам, това предложение много повече и на Кики също ме грабва, отколкото на Малдивите или някакви други такива скъпо направени предложения. Важното е преди всичко да бъде с любов и от сърце. Защото не винаги, когато е материално направено, е от сърце, нали? Поне но аз сега, така ако мисля. имате възможност да го направите там, направете го, няма нищо лошо и в това. Разбира се, аз подкрепям, страхотно е на едно красиво място, екзотично, на Но почивка. дайте сърце и душа на това, на този момент. Преди всичко накарайте половинката си да се почувства специална. Не си мислите, че сте закъснели за някъде. Всъщност, важното е какво сте показали през годините, а не самия пръстен. Дори самия пръстен като визия няма толкова голямо значение. Естествено, супер е, ако пръстена се хареса на жената. На мен моят пръстен много ми харесва и аз всичко, което Кики всъщност ми подари, до такава степен се го харесвам, че после ако ще и да видя най-големия пръстен, аз се харесвам мой, не ме интересуват другите пръстени. Той е моя! Така съм, между другото, с всичко, с техника, с дрехи, просто аз се заобичвам това, което си е мое и другото не ме интересува. Но да, мъже, не се страхувайте да предлагате на жените си. Опитайте се да я развалите грима в този момент. Да, с положителни емоции. Аз се радвам, че Кики изчака така края на фотосесията, защото иначе нямаше да имаме много хубави снимки с развален грим. И това е преживяване, което никога няма да забравя. Даже ще си направя колаж с снимките и трябва да си направим, да си го сложим в голяма рамка и да си го сложим някъде тук в... О, да, разбира се, моментът е толкова специален, особено за мен. Това е като един... това е като отметната задача от листа на всеки един мъж, само, нали, пръстен, да, чек, даден. И ти олеква да душичката. Между другото, и да поговорим и за другата част. Няма да останем само с пръстен, със сигурност ще има и сватба. И интересното е, че понякога това внимавай какво си пожелаваш е много вярно, защото аз, може би от тинейджърски години, когато сме се говорили така с приятелки, с познати относно сватби и такива неща в тинейджърски години, не знам как въобще сме мислили за това, но няма значение, винаги съм казвала, че много искам децата ми да присъстват на нашата сватба. Нали, тогава още не съм се познавала с Кики, но така съм си казвала. Много искам. Мечтата ми беше да родя на 28 години и на моята сватба, на нашата сватба, нали, с мъжа ми, децата ни да бъдат като тип, като шаферчета. И всъщност, да, няма да родя на 28, а на 30, но... Да е живот и здраве. Не сме много далеч от, нали, да, от момента. така че, да, наистина, ето на предложението. Малко забавяне има, ама долу-горе сме по график, да. по план. Може пък затова и забавенето е било, защото трябва да се срещнем, да... Всичко е божа работа, всичко е до това колко е озрял пъпеша вече и дали всичко е стигнало до там, където трябва да стигне всяка една идея, дали е озряла. Дали си пораснал, дали си готов, защото са някои неща, ги правиш и не си готов и дори не осъзнаваш какво си направил. Не осъзнаваш стойността му, да им се нарадваш. Да. А когато това нещо просто е направено в правилния момент, с правилната идея, това е един момент, в който ти си се нахранил, когато си бил гладен, защото в днешния свят такъв стана живота, че ние ядем, а не сме гладни. Но това нещо, когато е крещяло вече да се случи и ти си го усещал, че искаш да го направиш, когато е направено, това се чувства толкова сладко. Още по-стойностно, да. Аз даже не знам дали ако ти ми беше предложил всъщност в началото на нашата връзка първите 3 години, дали щях да приема. Най-вероятно не.
Честно, смисъл... Ами то какво да предложиш? Ние сме били едни хлапаци, където... Аз се интересуваш да ходим на плаж, някакви вятърничеви такива, определено начина по който живеем сега. Да, той е много надграден на базата, откъдето сме тръгнали, но той е като една касичка. Едно е да имаш празно бурканче и само идеите, нали, какво ще правиш с всяка една спестена, нали, монетка, която си пуснал. Друго е вече бурканчето да ти е наполовина и само го взимаш и той е с цялата си тежест. Да, затова казвам, че е много по-хубаво, когато вече наистина всичко е във времето така доказано по някакъв начин. Сега не съдя хората, които предлагат брак на по-ранен етап от връзката, защото пък има хора, при които е любов от пръв поглед, те просто се виждат и знаят, че това е техният човек. Докато ние с Кики сме, нашата връзка е малко отзад напред, винаги сме се го казвали, че е така. При нас нещата не са се случили... Ние сме малко по-плахи, по-с неувереност. Да. Трябва да видим, че всичко е сигурно, за да действаме, защото искам да отправя един апел към всички, които скачат отведнъж без много да мислят от високото. Евала на всички, които го правят. Само искам да кажа, опичайте се акъла и знайте, че тежка е царската корона, нали, всяко едно нещо, което сте го направили, дръжте фронта и не се отказвайте от това, което сте направили, защото то ще има своята тежест с времето. Да. Ох, и така, мили хора, това видео е много лично и специално. Както всъщност всяко едно до сега, което сме споделили във връзка и с бебенцето ни, и с покупката на нашия дом. Радваме се, че можем да споделим всички тези емоции с вас. Благодарим ви, че ви има. И надяваме се най-хубавото тепърва да предстои. Благодарим ви, че подкрепяте този канал. И сега е момента да кажа, ако сте останали до края на това видео, е да оставите своя коментар под видеото. Ако ви е харесало да оставите по един палец нагоре. Да се абонирате с камбанка, за да може Кика като качва в много хора ми бяха казали, докато ни дадеш пръстен, няма да се абонирам за канала. Така. Ай сега да във видя. Чакаме канала да се бустне нагоре. Да. Това е личен избор, но ако моето съдържание ви харесва, моля ви, абонирайте се за канала, за да може да виждате повече от нас. Да може да видите сватбата, нали така? Да. И сега ще има. Айде, сватбата, кога? Добре, мили хора, оставяме ви. Пазете се, бъдете здрави и ще се видим в следващото видео. Чао! До другия влог. Чао!